И сега на телефонът ни е господин Ивайло Цветанов, който е направил точно това нещо. Здравейте и добро утро! Здравейте! Господин Цветанов, първо да ви кажем честито, защото вие сте първият от трима, които ще спечели една двойна покана за фестивалът Open Bulldozer между 8 и 11 август. Ще отидете ли? Надявам се. Да, разбира се.